След публикуването на видеото на тема игрова психология, какви са първите отзиви? Здравейте отново! Много се радвам, че има отзиви от моето първо видео на тема игрова психология. Отзивите бяха и положителни, и отрицателни, както е в живота. И мисля, че даже отрицателните ме мотивират още повече за продължаването на този канал и да продължа да правя видео за вас. От отзивите разбрах, че хората искат не толкова задълбоченост, а повече практичност, стъпки, понеже хората, които са в такова състояние на страх, депресия или бърнаут, не искат толкова дълги обяснения, искат практичност с ясни стъпки. Но понеже е игрова психология, ето сега аз сам си предизвиках да направя една игра, примерно с буквите. Примерно се спрях на буквата С и с буквата С да направим за тези хора, които не искат толкова задълбоченост, нещо бързо, което да им помогне. Примерно, какво е необходимо с буквата С за един човек? Първото – сън. Човек е необходимо да има поне 8 часа сън, за да се възстанови, за да е адекватен. Затова той е много важен. Слънце. Много хора не се замислят, че имаме такава благодат като Слънцето, без която било изчислено, че дори само няколко дена да не съществува досега със Слънцето, на Земята ще останат само микроорганизми. Така че една благодарност за благодатта, която имаме. След това спокойствието. Много е важно човек да бъде в баланс, да бъде с хора, които му доставят удоволствие, с хора, които чувства близост. Следващото с можем да кажем сила. Сила значи това да бъдеш стресоустойчив. В днешните времена хората са станали малко изнежени, а трябва да виждат реалностите, че в живота, в театъра, в сцената на живота винаги ще има и положителни и отрицателни неща. Залитането само в една посока, или отрицателна, или само положителна, мисля, че не е добра идея. Трябва да се търси баланс. Затова мога да кажа, че с смеха. Винаги, когато видиш човек, който се усмихва, който е доброжелателен, в тебе почва да се отделят хормоните на щастието, ендорфините. И затова ние търсим такива хора, които ни приемат, които са доброжелателно настроени към нас. Това е в общи линии фигурова форма и стъпките. А сега нека да продължа и малко по-дълбоко по темата. Зададоха ми въпроси, говориш за наука, говориш за религия. Къде е връзката между религията и науката? Един от въпросите, който е много добър. Обърнах внимание, понеже не съм специалист, но има такъв доктор Дейвид Хокинс, който е направил една таблица, където много ясно е доказал честотата на трептение на всяко едно чувство. Като се започне от най-ниските нива, които са срам, вина, страх. Който се интересува, може да види таблицата в интернет. Там е много точно показано, че тези ниски нива са с ниска честота на вибрация и човек в тези състояния не се чувства добре. Той се чувства или жертва,
или в състояние, които не са приятни за психиката. В по-високите нива, които минават вече след гордост нагоре към смелост, вече се минава в едни по-високи нива, където човек почва да има някаква свобода на действие, да се чувства до някъде, ако не творец, поне с по-голяма свобода на действие. А вече в по-горните нива, където се преминава към разум, любов, да не говорим най-висши нива, просветление, където са били аватарите, като Исус, като Кришна, като Буда. Нали, не говорим, че обикновеният човек ще стигне тези нива, но можем да видим, че щом човек е постигнал това ниво, това е възможно за всеки следващ. И Исус мисли, къде е всъщност пресечната точка? Пресечната точка ни дават и религията, която казват едни от най-големите грехове за хората, кои са. Това е унинието, гордостта. Ето, веднага ги виждаме в долната граница. Къде е в религията високите нива? Нали, обичай ближния си. Обичай Бога като никой друг. Това е любовта. Там са високите нива. И тогава разбираме, че всичко в живота и в религията, и в науката тръгват в едно направление. Когато говорих за моя метод на игрова терапия, където ние сме герои, тук и играем някаква роля, се сетих, че много често се говори за прошка и в религията, и в психологията. Но моето мнение е, че на ниво герои на сцената не може да се постигне истинска прошка. Защо мисля така? Защото за да има прошка, трябва да има обвинение. Трябва да има плюс и минус. Трябва да има герои, които играят добре своята роля, но са противопоставени. А когато отидат зад сцената, те изведнъж нямат никакви претенции един към друг, те са приятели. Както споменах в първото видео, Васил Михайлов и Петър Чернев. Тогава, когато няма никакво обвинение, няма нужда и от прошка. Замислих се и защо хората толкова много се страхуват, като слагам и себе си в това число. И много често ние обвиняваме родители, родови карми и ако се задълбочим, ще излезат много причини за този страх в нас, да се изявяваме, да играем своята роля в кондиция и с ресурсно състояние. Попаднаме скоро един клип в Индия, как обучават там слоновете. Оказа се, че като малки те ги връзват с вериги. Малкото слонче се опитва да се измъква и полага големи усилия и в един момент се отказва, защото вижда, че е невъзможно. След това влиза като програма в него и големия слон не е необходимо да бъде вържен с вериги. Той е с едно тънко въженце и е абсолютно послушен, защото знае, че в него има програма, която му казва, ти не можеш да направиш нищо повече. Така и ние от малки сме подкастрени. И тази игрова терапия, всъщност, или игрова психология, има възможност точно да разшири тези наши рамки. Спомням си също един хумористичен клип в интернет, където един човек минава до една врата с решетки, хваща се за нея и почва да крещи: освободете ме, искам да бъда свободен. Хората спират
той пуска ръка от решетките и вика: че аз съм бил свободен, бе. И се тръгва спокойно по улицата. Така и ние в нас имаме едни решетки, които сами сме си поставили и сами можем да махнем, но не на ниво герои, на ниво артисти. Това може да стане само отзад, където вече е на ниво сценаристи, режисьори, а най-високото ниво, където е продуцента, там вече ресурсите са неограничени. Но това искам да кажа, че трябва стъпка по стъпка, човек не трябва да е нетърпелив, трябва спокойно да приеме, че той е триединство. Това значи да има самочувствие. Не, аз съм просто човек. Ти си човек с голямо Ч, защото в тебе влиза и продуцента, и режисьора, и сценариста, и актьора. Или, ако кажем религиозно, ти си и Бог, и ангел, и човек едновременно. Питат как да стане връзката. Връзката става с вниманието. Ако ти имаш вяра и знаеш, че ти си и Бог и насочиш вниманието си към този Бог в себе си, ти ставаш Бог. Насочиш ли я към ангела-хранител, правиш връзка с него. А понеже тук си играем нашата роля, нека бъдем концентрирани тук. Да бъдем адекватни, стресоустойчиви, защото тук също забелязвам едно залитане на хора в някаква езотерика, че живота е розов, че всичко е мед и рози. Не е така. В живота, напротив, сега ще се усилват още повече тези турбулентни сили на плюса и минуса, както ние го виждаме и в момента на тези войни, които и те имат смисъл. Стигам до извода, колкото повече се борим за мир, толкова повече другия полюс се усилва на войните. Ако върнем историята назад, винаги в историята на човечеството е имало войни. След Втората световна война много хора смятаха, че сме достигнали на едно такова високо ниво и повече няма да повторим тая грешка. Напротив, продължава. Това показва, че още едно интересно нещо ми хрумна сега. Дори когато говорят за военни действия, коментаторите казват театър на военните действия. Значи и те признават, че е един театър. Затова хората могат да постигнат мир само ако дигнат своето ниво на осъзнаване. И то на ниво вече на режисьор, сценарист, а не на актьори. А усещането на триединство с Твореца, тогава вече наистина мисля, че човечеството ще направи прелом. И в този момент, както казах, науката доказва, че и самата Земя е живо същество и вдига своите вибрации. И ние не щем, трябва да вдигнем и ние своята вибрация. Много хора го чувстват като дискомфорт. Но кой е казал, че ще е лесно? Мисля си, гасеницата, когато стане на пашкул преди да се излюпи пеперудата, лесно ли е? Яйцето преди да се счупи, то е защитено, трябва да се счупи. Семката преди да израсне, тя трябва да изчезне като семка, за да стане растение или дърво. Така че, приятели, времето е чудесно и трудно и прекрасно. Пожелавам ви да бъдете здрави, щастливи и очаквам вашата обратна връзка с нетърпение. Благодаря ви от сърце.